Здравейте, ютубъри! Продължаваме част 2 на края на Зиняк. Мамка, шиба, робот. Ай бе, Зиняк, такъв хулиган. Остана бе. Умря ли ти шибаното робоче бе? Няма да лягаш. Ще покажа на теб. Няма да унищожаваш земята повече. Няма повече никой да те спаси. What the fuck, виж той щит? Няма да го лекувате. Ще мре, че ми унищожи земята. Сега президента на Съединените американски щати ще те спука! На ти бе, буклук шибам.